един и седно не знае народно чувство. Нека да са такова, бе. Това прекалено нещо. Хората нямат работа, нямат пари, какво? Правим едно и също всеки път. 4 месеца без заплати хората, без работа, какво? Е, добре, да казаха, че си получавате заплати миналия път. И заплати получаваме. Е, добре, кажете колко време не си взимал? Еми 3 месеца. А къде работихте? Ми къде да работим? Работи се навсякъде, какво? Къде има обекти, работим. В момента няма нито обекти, нито нищо. Какво обяснение ви дадат началниците? Началниците, нашите началници ми казват, че си се оправят нещата, но те хората нямат никаква вина за това нещо, което се случва. И ако не се оправят нещата, какво правите? Еми, какво правим? Нещо се мисля. За чужбина ли? Еми, ако не чужбина, на друг начин не завиждам как. Какво работи? Къде го работи? В болницата работим в град Гоцидочев. Там имаме да асфалтираме съвсем малко. И това е за двора на болницата. И след това вече не имаме никаква работа. Не знам какво ще правим за това. Смятате ли, че с този протест ще се постигне нещо? Еми, надяваме се. Надяваме се да се оправят работите. Ако не се оправят, какви действия? Загиваме, какво? Нямаме работа, нямаме нищо. Това в България няма работа никъде, ако не се оправят тази работа. Възнамерявате ли се с други по-големи строителни фирми да направите по-голем протест, примерно в София? Както виждаме, сега има доста протести на... Ако тръгнете, идваме и ние сме с всички, да. Идваме, не София, къде трябва да си дадам. Благодаря ти, може ли да се представиш? Любен Тешовски, Гоцидочев.